Българската агенция по безопасност на храните започва проверки на производителите на имитиращи продукти, в чийто състав се съдържа мляко. Такива се произвеждат в 25 предприятия в страната и са под официален контрол. Задължени са да изписват на етикета съставките, които са използвани с конкретен шрифт, точно до надписа имитиращ продукт. В обектите за търговия на дребно се проверява спазват ли се изискванията за предлагането на имитиращи продукти на специално обособени места – стелажи, витрини, опаковани и етикирани ли са в потребителска опаковка. Заедно с това започват и извънредни проверки на местата за обществено хранене – ресторанти, баничарници и други.